Получаваш имейл от шефа. Преведи веднага 50 000 евро по новата сметка на доставчика. Спешно е. Ако не провериш добре изпращача, можеш да ги преведеш на хакера. Сега ще ти представя какво представлява атаката Business Email Compromise. Business Email Compromise е една от най-успешните атаки срещу фирми. Тя не включва вируси и не ти краде паролите, а просто използва най-слабото звено в компанията. И това е доверието между колеги. Как действа хакерът? Проучва структурата на фирмата, като LinkedIn профил, вебсайт, новини и други. Създава напълно идентичен имейл, CEO-то, доставчика или някой друг дистрибутор, който участва в имейл кореспонденцията във вашата фирма. Пише със спешна молба за преводи на пари, за смяна на банкова сметка или някоя друга чувствителна информация. Жертвата изпълнява без да провери и така всичко заминава. Проблемът тук е, че имейла изглежда напълно реален. Как ти като служител във фирма можеш да се предпазиш от Business Email Compromise? Когато получите съобщение или имейл от вашия шеф във фирмата за превеждане на голяма сума пари, е хубаво да си имате процедура за потвърждение, като щом той ми е писал по имейл, значи аз ще му звънна по телефон или ще му пиша по друг източник. Проверявай внимателно имейла, от който е бил изпратен. Дори една буква е фатална. И последно, обучавай служителите да разпознават социалното инженерство и да го хващат на време. Сподели това видео с твой колега, защото един имейл може да струва колкото компанията.